предаването е Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни по Радио Европа новините сега на 105.6 за района на София. Отиваме към една тема, която наистина отново е свързана с текстове, с сериозни, сложни текстове, с пренасенето им от един езиков вариант на друг, но със сигурност сложността на текстовете и книгите, за които ще говорим, се измерва и с това, че те са нещо по-различно от белетристика, която и без друго сама по себе си е достатъчно сложна, особено като се има предвид нивото на определени автори, които представяме нерядко в това студио, но сега ще говорим за текст, свързан с икономически анализи, икономическа теория, книга, която е с огромна претенция и заявка, тъй като носи заглавие със световна известност. Няма съзнателен човек в света, който да не е чувал за произведението на Карл Маркс «Капиталът». А тази книга на Тома Пикети се нарича «Капиталът 21 век». Ето, така изглежда тази книга, направена от един млад човек. Изследвал е проблемите, по които пише в близо 15 години Тома Пикети, а мой гост сега е Симеон Ангелов, който е превел тази сложна книга и който, освен като преводач, така има експертиза и в други много интересни области. Добре дошли, господин добър Ангелов. Добър ден, добре заварил. Как се превежда такъв текст? Трудно ли е да се вникне в съдържанието, да се изведе основното и да се екстраполира на народен език? Разбира се, че е трудно, но в същото време е много интересно и е много приятно. И трябва да кажа, че Тома Пикети е някъде на границата между един добър белетрист, защото белетр значи красиви думи, нали, ако трябва да видим етимологията, и на един много задълбочен експерт в областта на икономиката. Тоест тази книга, колкото и да е застрашаващо дебела да изглежда, е достъпна за един човек с общо добро образование и най-вече с достатъчно любопитство към това, какво представлява днешния свят. И вътре в тази книга има позовавания на двама истински белетристи от 19 век. Това са Оноре де Балзак и Джейн Остин, защото в тяхните произведения Пикети намира огледално добро отражение на икономическата ситуация в тези страни. Респективно по това време. Франция и Англия, които са тогава страните, в които се извършва голямата индустриална революции, в които капитализмът, така да се каже, преобразува из основи обществото. Само че един въпрос, който неизбежно би възникнал дори още преди човек да отиде и да прояви интерес да закупи тази книга. Доказва ли тя, защитава ли претенцията на заглавието? Капиталът на 21 век като заглавие на книгата е с амбицията да докаже различност на икономическите отношения от онези, които са основа на капитала на Маркс и на формулите на Маркс. Сега, мисля си, че тази книга показва най-важното, а именно, че капиталът, така както го е видял Маркс тогава, в някакъв смисъл представлява опасност и днес. Капиталът има две лица. Капиталът има едно много симпатично и добро лице на човекът, който прави нещо ново, който въвежда нови неща и който създава нови технологии, нови производства, нови перспективи и съответно трасира някакъв път за човечеството, който
хора, които не са имали такива качества на предприемачи, не са могли дори да си представят. Това младо лице за нас е Стив Джобс, това е шефът и създателят на Microsoft, Бил Гейтс, това са Марк Цукърбърг, това са, нали, в по-класическите времена Джеймс Уат, изобретателят на парната машина, това е Майкъл Фарадей, който превръща електричеството в нещо, което практически може да работи в нашия живот. Даваме примери от две епохи. Нищо. Не, нищо. То е нищо, обаче нищо. Къде е нещото в това нищо? Това е много интересно. Нещото е в това, че има умни хора, които виждат възможности да използват откритите от учените закони на природата и възможности да ги превърнат в нещо, което работи и прави икономиката нова, иновативна и съответно създаваща богатство. Това, което казвате, е валидно през гледната точка и перспективата, през обществената стойност на имената, които даваме като примери. Има обаче една огромна разлика. 19 век, 18 век, период, когато всъщност Маркс е писал Капитала и когато той придобива стойност, това е период, в който на основата на Марксовия Капитал се заражда теорията за класите, надгражда се по-късно от теория за класовата борба, извежда се формулата за революционния сблъсък като основа за развитие на обществени системи. Това е Марксовия Капитал и неговия фундамент. Капиталът на 21 век е капитал на малко или повече идея за социална хармония. Т.е. тук има до голяма степен социал-демократически ресурс в смисъл на хармонизиране, неконфликтност, няма класова борба като понятие. Тази разлика откъде минава? Отрицанието на Маркс в неговата класова характеристика, която е съотносима към тогавашното развитие на индустриалното производство, и Тома Пикети, който ни описва Капиталът на 21 век. Така, аз започнах, когато цитирах тези имена от нашето съвремие и от 19 век, с хубавата страна на Капитала. Обаче Капиталът има и едно грозно лице. Това е, че след известно време капиталистът предприемач, дори в рамките на собствения си живот, особено днес, когато всичко се развива много бързо, от иноватор се превръща в рентиер. Винаги ли е така? Винаги е така. Точно това е тезата на Пикети. При Маркс, което той е видял тогава така ужасяващо, е, че капиталът се е развивал толкова бързо и толкова бързо се е натрупвал при ситуация, в която на работниците в интервала, да речем 1840-1870, са плащали изключително малко, т.е. те са били просто едни мизерно съществуващи придатъци към някакви машини и са живеели дори по-лошо, отколкото когато са били селени тяхните родители преди съответната индустриална революция да ги смуча в града, че Маркс е видял много бързо това лошо лице на Капитала и е създал една апокалиптична теория, именно за това, че това натрупване ще доведе до две неща. Първо, че с огромното натрупване на капитали съответният рандеман от капитала започва да спада и капиталистите влизат в голямо противоречие помежду си в борбата за този рандеман. Това е основата. Печалбата. Печалбите, да. Печалбата, точно така. И това, че този пауперизиран пролетариат няма как да не стигне до извода или до усещането, че трябва да се дигне на революционна борба, за да помете този строй. Обаче, Маркс в 1852 година наистина пише една статия, в която претендира, че е направил три социологически открития. Като първото казва това, че има класи, да казва, че там не е той единствения баща и преди него много хора са го формулирали като извод.
Неговата претенция е, че той е стигнал до идеята за диктатура на пролетарията и че тази диктатура на пролетарията ще създаде безкласово общество. Сега, ние сме наясно, че тук това предсказание, това пророчество на Маркс всъщност не се е сбъднало. Но да се попитаме, кое всъщност не се е сбъднало. Имало ли е въобще някъде диктатура на пролетарията? Първо, какво се е разбирало именно, от Маркс именно, в това понятие? Това е една абсолютно метафизична конструкция, която той смята, че може по някакъв начин да бъде реализирана в обществото. Такова нещо никъде не се е реализирало. Това, вие говорихте с миналия ви събеседник за Октобрийската революция, за началото на Съветския съюз. Може ли да кажем, че там имаме диктатура на пролетарията? Не можем да кажем такова можем нещо. Можем да кажем обаче, че имаме диктатура, че имаме пролетарият, но онзи пълнеш и смисъл, който е влагал Маркс, никой не може да каже, защото никой не знае какво точно се е очаквало, тъй като по времето на Маркс това не е реализирано. Още повече теорията на Маркс за възможна победа на революция в най-развитите страни в индустриално отношение бива тотално променена от Ленин с теорията за пробив в най-слабото звено. Тоест, ако трябва да говорим, кой е най-големият ревизионист на Маркс? Ленин. Така че всъщност тази идея на Маркс, точка 2 от неговата статия от 1852 година, въобще не може да бъде проверена. Ревизионистът Ленин прави така, че създава диктатура на една партия, която претендира, че е член отряд на пролетарията, но върви, доказвай това верно ли или не е верно. Практиката показва, че това просто е фундаментално обаче, неверно. Обаче, ако всичко това е съотносимо към теорията Маркс, към извратената практика на Ленин, то Тома Пикети къде дава терапията, отговора на въпроса как обществата да се борят срещу неизбежното рентиерство? Е, точно това е хубавият въпрос. И отговорът на Пикети е, трябва да се борят чрез някаква правилно построявана данъчна система. Това е неговият отговор на въпроса. Някой ще каже тривиално, постно, неясно, но неговите примери са достатъчно красноречиви за различните фази на развитието на капитализма в самите Съединени щати, където се оказва, че след голямата депресия наистина започва една политика, това, което е политиката на Франклин Делано Рузвелт, така наречените New Deal, в който наистина има почти конфискационно прибиране на парите от най-големите богатства. Екстремна ситуация, не знам доколко е подходяща като пример. Добре, екстремна ситуация, разбира се. Но тази екстремна ситуация до нея се е стигнало именно поради това, че е имало прекалено голям либерализъм, прекалено голямо натрупване на пари. Само, че това е по-лесно като че ли изглежда, защото изследваме периоди, които са дали исторически дори своите отговори. Ама хайде някой днес да каже данъчна политика са отнесено към български условия. Плосък данък ли е добре да има? Прогресивно подоходен данък ли е добре да има? Имаме идеен сблъсък между различните икономически изразители на това. И как човека да направи своя избор? Човека, който гласува, например, отделният човек на този етап много мъчно може да направи правилният избор. Защо? Защото, както вие казахте, в самия свят в момента се борят най-различни школи как тази данъчна политика да я направим хем да не убие иновативният, добрият капитал и капиталист, хем обаче да не допусне това рентиерите да бъдат тези, които са най-отгоре. И още един ключов въпрос. Тома Пикети създава тази творба в условията вече на въведена обща валута евро. Тя съществува. Еврото може ли да бъде използвано като инструмент и как за обуздаване на рентиерския капитал или обратното, еврото е стимул към рентиерство? Ами, този въпрос е точно
който в момента върви като основен в Европейския съюз. Така нареченият банков съюз, да. Така нареченият трябва ли да има министър на финансите на еврозоната. Това е едно от препоръките на Тома Пикети. Виждаме, че Емануел Макрон във Франция до голяма степен е повлиян от тези идеи и се опитва да работи за някаква реформа в Европейския съюз. Точно в тази посока говори Тома Пикети също за това, че трябва в рамките на тези страни, които са в зоната на еврото 15 или 16, че те трябва да имат някакъв свой финансов парламент, който да гласува бюджет, който да е за съответната зона и, което е най-важно, трябва полека-лека да се върви към някаква координация в данъчните политики. И тук да направя едно уточнение. Господин Симеон Ангелов, когато представих като преводач, при това много високо ниво преводач, Тома Пикети е една от преведените от него книги «Капиталът на 21 век», е бил в продължение на 6 години, 91-96, посланник на България в Република Франция. Става дума за 1991 до 96-та година. Така че е човек, който познава френската политика, още се интересува много подробно от развитието й. И от това, което чуваме, се оказва, че всъщност идеите на Емануел Макрон са построени върху идеите на Пикети. Така, сега, степен. Най-малкото трябва да кажем, че той силно е повлиял на това, което Макрон в момента прави. Между другото, има едно много забавно изказване на Кейнс, който той прави, не си спомням вече в кой негов труд, който казва така: във всички практически действия на хора, които казват, че са прагматици и не са повлияни от никаква философия, ще откриете, ако изчегъртате малко повърхността, ще откриете идеите на някой починал икономист. В случая, слава Богу, Тома Пикети е жив и здрав. Жив и здрав, и здрав, млад човек. На всичкото отгоре той беше съветник на Бенуа Хамон, който миналата година се изправи срещу Пикети от най-лявата част, но за съжаление можем да кажем, че той показа най-лошата възможна лице на социалистическата партия, която сега в момента се е разпаднала. Там имаше прекалено крайни идеи, прекалено непрактични идеи. Така че, грубо казано, един смешен, една ирония, Тома Пикети е по-добре разбран и прилаган от Емануел Макрон, според мен, отколкото би го прилагал Франсуа Оланд или който иде от левичарите, на които той това е помагал. Това е нещо, по което също можем да поговорим, защото си струва след новините, които предстоят. Мой гост е господин Симеон Ангелов. Ще продължим разговора след минути.